Здравейте! Ние сме The Four Tones Пловдив. Аз съм Алекс. Аз съм Антонио. Аз съм Сашката. И свири на бас. Аз съм китарист. Да, свири на бас. Казва Стойо. Аз съм китарист и се казвам Стойо. Сашката свири на бас. Ти си Стойо и свириш на барабани. Алекс, пей. Различаваме, съм Антонио. Както и да. Втората. За първ път сме в Пазарджик. Голямо удоволствие. Аз не. И пак ми е голямо удоволствието. Ползата от такъв концерт за нас, кажете ви, да. Ползата е, че това е огромна чест за нас да бъдем на такова, голямо събитие. С такива колеги. Особено с такива колеги. И обмен, ако искате, на опит, нови контакти, нови преживявания даже. И да, естествено, да започнем едно ново лято с положителни емоции. И голям кеф, освен това ни е на всичкото отгоре. Да. И основно да доставим радост и удоволствие на хората и публика. Предстои евентуално изработката и на авторски песни вече това лято. Точно ние се събираме, как да кажа, маята за тях и това лято вече ще почнем да си обработим. Също фестивал. Както и естествено в поредици участваме в концерти. Първо май. 4 май в Първо май. Това е. Аз се надявам, че все пак това, което направим, би ви харесало. Thank you.
Здравейте, ние сме група Ерголям от град София. Всъщност излъгах, от цяла България сме. Това е Малин Орденов от град Враца, аз съм Тони Георгиев от София, от Плевен и от всякъде. Това е Георги Бакърджиев, Гого от град София, а това е Александър Филипов, който живее в София и от град Ямбол. А ние сме гости на град Пазарджик за трети път тук, в този прекрасен град. Един път бяхме на празник, на къде беше празника? На Бирфест. На Бирфест. На острова. На острова ли беше? Да. На острова беше. Втория път бяхме поканени в телевизионно рок-шоу. Нямам представа нещо беше. Телевизионно рок-шоу Rock Forever. Rock Forever, да. Пак тук в младежкия дом. Пак в младежкия дом. Града е прекрасен, ние сме щастливи, че отново сме тук през 2019 година. Всичко е зелено, цъфнало. Всичко е зелено, пролет. Красота. И днес пак ще свириме в младежкия дом. И днес пак в младежкия дом ние ще свириме тук, пред публиката на град Пазарджик. Ползата от един такъв рок концерт за мен е едно хубаво преживяване за хората, които ще го гледат. Да, и култивиране на, ако има по-млади, ако има така посетители в малка възраст, ранна, по-скоро бих казал тинейджерска, по-скоро това ще им бъде като култивиране в правилната посока. Ще ги изведе от общото русло на улицата и чалгата, така да се каже. Ако го изпълниме, ще сме наполовина или на 20%, да, ще сме поне малко щастливи от цялата тая работа. Групата Ерголям съществувало 16 години. Ние се занимаваме с това да правим хубави концерти. За тия 16 години не мога да кажа, че сме написали много песни, но това не ни дава повод да мислиме, че нямаме много концерти. Имахме така малък застой, година и половина изобщо не правихме концерти, поради моето отсъствие. Колегите тук правиха нещо друго. Какво да кажа за групата? В момента състава е такъв, 4-ма сме. За сега нямаме намерение да взимаме 5-ти човек. Може би, ако ме умилостивят боговете, можем да вземеме 5-ти човек, но за сега така ще свириме. Какво да ви разкажа? В допълнение на относно това, че сме четиримата и че евентуално бихме взели 5-ти човек, за нас е изключително важно хората, които свирят в тая група, първо да са добри хора, след това да са приятели и най-накрая колеги и музиканти. Макар че сме се събрали, за останалите, не казвам за себе си, изключително кадърни колеги имам. Добре, ще включа и себе си. Петият човек, който евентуално би дошъл в групата, първо трябва да отговори на критерии за човечност, приятелство, колегиалност и след това вече като музикански качества. Не търсиме виртуози и така нататък. Всъщност дори не търсим в момента, но този човек ще дойде рано или късно. Тя съдбата си знае работа. Значи прослушването ще е на маса. Тази година ни предстои един хубав концерт в Гърция. Също така ни предстоят доста мото събития. Сега започваме на Ямбол. Предполагам, че ще ни поканат Ямбол, Iron Brothers от Пазарджик. Да, те са от тук. И така, животът е хубав, ние си свириме, щастливи сме. Забавляваме се.